Суверенността на Бога от Артър Пинк. Въведение. Често е било подчертавано, че основното изискване за обясняването на Божието Слово е нуждата истината да се запази балансирана. С това сме напълно съгласни. Несъмнени са две неща. Бог е суверенен, човекът е отговорен. В тази книга сме се опитали да обясним първото, а в други книги често сме наблягали на второто. Че съществува реална опасност от прекомерно подчертаване на едното и игнориране на другото, признаваме без колебание. Историята ни предлага многобройни примери и за двете. Акцентирането върху суверенността на Бога, без в същото време да се държи сметка и за отговорността на творението, води до фатализъм. Обръщането на твърде голямо внимание върху човешката отговорност, до толкова, че да се загуби поглед за върховенството на Бога, означава да се превъзнася творението и да се безчести Създателят. Почти всяка доктринална грешка и заблуда всъщност представлява истина, която е изопачена. Истина неправилно разделена. Истина разбрана и проповядвана несъразмерно. Най-хубавото лице на земята с най-приличните черти скоро би станало грозно и непривлекателно, ако една от съставящите го части продължи да расте, а другите останат недоразвити. Красотата преди всичко е въпрос на пропорция, така е и с Божието Слово. Неговата красота и благословение се възприемат по най-добрият начин, когато разнородната му мъдрост е изложена в истинските й пропорции. Точно в това много хора са грешали в миналото. Една част от Божията истина толкова е впечатлявала един или друг човек, че той е съсредоточавал вниманието си върху нея, изключвайки почти всичко останало. Някой текст от Божието Слово се е превръщал в любима доктрина и често е ставал отличителен белег на определена група. Но задължение на всеки Божи служител е да изявява цялата Божия воля. Четем в Деяния, глава 20, стих 27. Истина е, че в изродените дни, в които е хвърлен жребият ни, когато навсякъде човекът е превъзнасян и супермен е станал обикновен израз, съществува истинска нужда да се подчертае славният факт на Божието върховенство. Още повече там, където тази истина е изрично отхвърлена. Но и в това се изисква голяма мъдрост, да не би усърдието ни да не се окаже според знанието. Думите «твърда храна в подходящо време» винаги трябва да бъдат пред Божият служител. Това, от което една църква се нуждае най-много, за други църкви може да не е определена нужда. Ако някой е призован да работи на място, където е имал за предшественици арминиански проповедници, трябва да обясни пренебрегваната истина за Божията суверенност, обаче с грижа и внимание да не би голямо количество твърда храна да бъде дадена на бебета. Винаги трябва да се помни примерът на Исус в Йоан глава 16 стих 12. Имам още много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега. От друга страна, ако аз съм призован да поема грижата за подчертано калвинистския амвон, тогава истината за човешката отговорност в многото и аспекти може полезно да се обясни. Проповедникът трябва да даде не онова, което неговите хора най-много искат да чуят, а това, от което най-много се нуждаят. Тоест, тези аспекти на истината, с които те най-малко са запознати или най-малко прилагат в живота си. Ако се пренесе действително в практиката това, което сме подчертали по-горе, най-вероятно е то открито да изложи проповедника на обвинението, че е приспособенец. Но какво значение има това, ако той има одобрението на своя господар? Той не е призован да бъде последователен със себе си, нито пък с каквито и да е правила въведени от човек. Неговата работа трябва да бъде в последователност със Светото Писание. И в Библията всяка част или аспект на истината е балансирана от друг аспект на същата истина. Всяко нещо има две страни, даже и характерът на Бога, защото Той е светлина, според 1 Йоан глава 1 стих 5, както и любов, според 1 Йоан глава 4 стих 8, и за това сме призовани. Виж прочие благостта и строгостта Божии, четем в Римляни глава 11 стих 22. Да се проповядва през цялото време едното за сметка на другото, означава да се окарикатури божественият характер. Когато Божият Син се въплати, Той дойде тук в образ на слуга, според Филипяни, глава 2, стих 7. Въпреки това в яслите Той бе Христос Господ, според Лука, глава 2, стих 11.
Писанието казва: един на друг теготите си носете, четем в Галатяни глава 6 стих 2, и все пак същата глава настоява: всеки човек ще носи своя си товар. Четем в Галатяни глава 6 стих 5. Предписано ни е: не се безпокойте за утре, в Матей глава 6 стих 34, обаче ако някой не се грижи за своите, а най-вече за домашните си, той се е отрекал от вярата и от безверник е по-лош. Четем в 1 Тимотей глава 5 стих 8. Нито една овца в Христовото стадо не може да се загуби. Четем в Йоан глава 10 стихове 28 и 29, но на всеки християнин е заповядано да затвърждава своето призвание и избиране. Четем във 2 Петрово глава 1 стих 10. Можем да продължаваме с примерите. Всички тези неща не си противоречат, но се допълват. Едното балансира другото. По този начин писанието представя както Божията суверенност, така и човешката отговорност. В настоящия труд обаче главната грижа е насочена към суверенността на Бога и докато човешката отговорност с готовност е призната, все пак на нито една страница ние не наблягаме на нея. Вместо това сме се старали да поставим ударение на тази страна на истината, която в тези времена почти навсякъде е пренебрегната. Вероятно 95% от днешната религиозна литература е посветена на отговорностите и задълженията на хората. Проблемът е в това, че тези, които се заемат да обяснят отговорността на човека, са автори, изгубили баланса на истината чрез незачитането на Божия суверенитет. Съвършено правилно е да държим за отговорността на човека, но какво да кажем относно Бога? Няма ли изисквания, няма ли правда? Стотици книги като тази са необходими. 10 000 проповеди върху този предмет би трябвало да се изнесат по цялата земя, за да може балансът на истината да се възстанови. Този баланс е бил изгубен чрез несъразмерното наблягане върху човешката страна, водещо до омалуважаване, дори и изключване на Божията страна. Ние допускаме, че тази книга е едностранчива, защото тя само желая да се осветли едната страна на истината и това е пренебрегнатата божествена страна.